Добро утро, хора, добре дошли в моето второ видео. Аз съм Марк 360 и днеска темата е DIY проекти. Сега ще ви покажа нагледно колко аз имам, колко съм направил до момента и какво ще правя също. Първият DIY проект, който някога съм правил, са моите слушалки. Да, цяло това е колонката и това. Вторият всъщност са скейтовете. Това е на брат ми и тук някъде му излезе снимка, може да излезе. Как се изглежда преди. Третият е моя, който още не е готов и ще довършва днеска. Тъй че ще снима и това. И вие ще го видите тук пак как е изглежда. За третият е една скица, която още не е готова. В смисъл, едно яке, което още не е готово, трябва ми шивач. Намерили, веднага го правя и да, ще ставим на яко, само че ще ви покажа скицата и тук ще излезе просто скицата. Така на оператора да включи, както и да е. Както така, второто е яке. Значи, това ми е най-големия и още недовършен и най-интересният за сега книгата. Да, пиша книга. Така са вестностите. Тук някъде ще се покаже резюмета, защото в момента аз много ми се спича да ви обяснявам какво е. Да, няма да го вижда, просто прекалено много ми се спита и че прочетете си го сами. Предполагам може да четете, или може фаните някой, който може да чете. Само че книгата ми е най-големият сега DIY проект и най-значимият, така да се каже, за мен, само да я намеря. Следвата ръка е трудно да се държи телефон. Това е по-изкривено да скицина работа. Ето ви я. Това е тази, която е от първо лице. Това мисля да е предната корица и исках да е по-разчупена, да е нещо basic. Затова съм използвал и графити на шльокавица. Фейднал съм цялата корица и общо ще стане яко. Преди да пестицидам мисля да я изнавам, само да я довърша естествено и да, ще я издам. Защото наистина много ме кефи, много искам да я напиша, много искам да я издам. Ще я напиша, ще я издам и ще стане мегата яко. Тъй че когато излезе, мога да уведомят и да си я купите. Ако ви е интересно, нали? Иначе друг проект за сега няма. Преди имаше много филми, много исках да правим филм с най-добрия ми приятел, господин оператор. Тъй че не знам той ще прецени тук. Дали я пусне там някой амбарент, форбидан, забранен кадър от някой филм от нашите простоти. Ти си. Обвиним се на кръка за. Те само. Ей, тук ми се обви. Добре. Долу горе ще го навърна. Най-вече трябва да кажеш все още човек как още се Да, това ти е най-важното. Незначително, това е. Хора записа стана пак да Бъй, да. Айде. Тут. Екшън! Чакай, въпрос. Моля да правя каквото си искам. Е така да е такова. Давай. Давай, Супер! представям сега как ще да го надъли един път. Дай да... Екшън! Всъщност... Всъщност ти си никаква. Ти си едно нищожество. И без това животът ти е достатъчно жалък. Все още се чудя как още си жива. Ти не заслужаваш живота, който ти е даден. Не заслужаваш въздуха, който дишаш. Връщаваш ме. Дори се чудя защо си губя времето да говоря с теб. Тя тази раница празна и пак не мога да намеря. Ти празна, няма мога. Чай сега, така и така. Но това е друг въпрос. Това не сме на тази тема в момента. Понеже преди обичах да се правя на паркурист, там да правя паркурист, там да скачам от ценички. Да, се бяхме решил купя някакъв голямото лапи, защото си бях и направих и тази маска. Беше нормална ски маска, само че аз си отрязах горното. Накарах баба ми да ме научи как да се зашия това и си заших и филтрите. И да могат да се смеят все още, мога да се слова филтър и да се използвам като нормална маска. Даже по време на пандемията трябва да я използвах да отида до магазина. А взорът всички ме гледах като гръмъци. Кажеш, че съм някакъв Дон Корлеоне, просто някакъв гангстер. Само че да. Използвах я и за Даско веднъж, никога повече. Да. Всъщност това е абсолютно първия DIY проект. А пък слушалките са първият, който е с
боя, нали, с такова, с идея изцяло направени от мене. Добре, само коронката малко помогна с една малка четка, защото аз го направя, ще го кипазя изцяло. Скейтбордовете са примерно този скейтборд. Днес, както казах, ще довършваме този скейтборд, всичко ще го на камера, ще видите, както ще видите и стари снимки на другите. Та идеята ми с този скейтборд е тук, централно, ще лепна, ако сте играли, ако имате PlayStation, знамка на Bloodborne, ако не сте, тук ще излезе. А отдолу мисля да напиша една такова, ще го боядисам в черно, ще го фейдим с червено и ще напиша фраза сега книга, която горе е почти същия като Bloodborne. Да, на това не мисля да му боядисаме гумите. Заради един фал с това, както виждате, брат ми решиха да боядисат мостовете и скоро след това това мост са бутнах телефона. Никой нищо не е видял, Та, както казах и скоро след това този мост. Аз ги наричам моста, само че те всъщност са машинки. Моста им е по-лесно заради тази част. Е по-лесно да ги наричам моста, тъй че нов съм в скейта, не ма съдите. Тая част, както виждате, не е бъдесна, защото са чупи, както казах, но много малко време след като беше боядисана, тъй че аз няма да рискувам, защото вече докато нали, щяхме да правим и моя принцип и докато го карах, както си карах по алеята, вземеш ли, видиш ли, просто спирам аз и цялата шкурка. Шкурка, и аз не знам как е вече. Ти го е руснак. Що руснак, бе? Шкурка. Шур също Петък се език. Шкурка. Как се казва, бе? Шкурка. Добре. Както и да е. Добре, не мога да наместя. Както казвах, шкурката на скейтборда ми скоро се скъса. Както си карах, нали, спирам и направя изцялата. Цялото парче излезе изцяло. Лепилото явно се беше развалило или нещо, да я знам, просто цялата излезе. И ми се наложи да купувам нова. Те нямаха чиста черна, затова взех камуфлажна и цялата ми идея за къстомайз се промени. Предишната беше, нали, пак се беше с Bloodborne логото, само че идеята беше както е цялата черна, тук да бъде фейтът отстрани и да бъде само очертания черни. Само че сега, понеже няма как да стане, защото ще изглежда много грозно, ще бъде самия знак в различни цветове и ще бъде само знак от цвета и всичко останало ще стане камуфлаж. Отдолу идеята си остава същата. Отдолу идеята не съм променял, няма защо и няма за какво. Тъй, че днес ще видите как ще цъка снимате този скейтборд. Също и днес ще правим и още един. Ние го наричаме дракона, защото лепенките са му отпети отзад с дракон. Той няма шкурка изобщо, затова брат ми днеска иска да му купи. Кажи за Чакай. Май съм ти казал да ставиш, как ти да се покажеш? Легна да спи. Както казвах, Петър ще купи днеска шкурка за дракона, тъй че ще видите как се слага шкурка, как се карат, как се правят тези работи и ще видите две къстомайз на два скейтборда. Пък по-нататък, ако излезе още някакъв проект, ако реша да правя още някакъв проект, ще ви стримам абсолютно такова. Абсолютно всяка стъпка. Тъй, че мисля, че това бяха. Ако се седя още нещо, ще се чуем. Ако не, направо ще се чуем. Ливника, що не го кай? Кой му ливник? Наша. Ето. Ама идеята беше моите. На PlayStation ние в момента сме залепили там стикери и сме решили да го правим, ако знаете как става, като се наслагат много стикери, как става този ефект. Не знам дали ще стане, защото нашите стикери не са такива, само че решихме да пробваме все пак. Как изобщо падна? Как снимаше? Не знам как снимам. Какво снимам? Пропуснах ли го Ох! Петре! Трябваше да се вземеш. Карай. Както казах, имаме и PlayStation, слагаме стикери, тъй че не знам как ще стане. Трябва да го видим. Също и не знам дали са брои, само че имам един сет Dungeons and Dragons, който също ще трябва да почна да се подготвям за него, защото както... Де бе, хората ще помислят, че ще го даваш на giveaway. Нямаше, ако не ме беше прекъснал и не го беше казал. Както и да е,
Не е за giveaway, сори хора, още рано за giveaway. Както казах, имам един стартер сет Dungeons & Dragons, който го разучавам и ще направя така игри вкъщи за приятелите, защото много искам да съм Dungeon Masters. Де факто тази игра е, ако сте играли RPG-та, ако има геймери в комьюнитито, това е буквално RPG, само че на листове хартия. Буквално е RPG, само че на столна игра. Просто не знам как да го впиша, мегата е яка, мегата е забавна. Гледал съм клипове на нея, гледал съм как се прави. Наскоро излезе филм по тази игра, така да се каже, по тая Dungeons & Dragons Bandits. Hardnice беше и не мога да се сетя точно. Да, сега ще ви покажа и PlayStation. Още не е готов, само че така изглежда сега. Да стане по-добре, когато стане готов. Ама да, това са проектите. Ако ви е харесало за сега, лайкнете, ударете по един абонат, ако сте нови с една камбанка метната, за да не изпускате бъдещи. С една метната камбанка, за да не изпускате бъдещи видеа. И ще се видим, когато кастомайзме. Какво става хора? Както казах, вече звъним и след като се върнах от Бургас. Тук имаме спрей боите. Всичките празни всички са тук. Също и нося шаблона и картона. В момента правим Bloodborne логото. В момента го правим, в момента го очертаваме. Не намерих молив, който да го пренеса от хартията, от оризовата хартия на картона, така че използваме оризовата хартия за шаблон на истинския шаблон, за да може да стане. Схемата е много трудна, схемата е много гадна. Трябваше да взема един молив, никога повече няма го повторя. 10 да стане от първия път, защото втория опит ще бъде най-ужасния на света. И може би няма да стане толкова добре. И ще трябва да ставаме пари на всичкото отгоре, за да може да стане. Тъй че продължаваме. Най-вероятно ще ви звъним, като почнем бладисването. Стига с това звънене, ти не им звъниш на хората. Не ми покажа, аз съм различен, аз съм бил дифер, аз им звъня. Звъня им по YouTube, се прави, че съм в Teams. Остава хора, както и казах, ще се включим след малко, за да му е швапа логото. Първото не стана, второто стана до някъде. В смисъл, мене ма кефи, сега съм заложих с оператора ми, че няма да стане. Само че аз съм на порист и ще го накарам да стане. Затова нали почваме. Първо ще вземем черната боя. Тя е нова, затова трябва хубаво да се разклати. Имам тренинг с дясната ръка. Така, как вземем първо черната боя. Ще направим горната част на логото черна. Само да го наместим, да е по средата. И сега момента на истината. Устрахме ли се или не съм устрах? Кой каза, че няма стане, не покиси такива? Това е станало? Виж по средата какво е. Има място. Пишете в коментарите дали е станало според вас. Не, се честно вижда казвам, с кефи. такива. И това става на Петър скейтборда, само сменихме шкурката на един трашър. Като това му е втория скейтборд, който правим. Това са дрежките за фотосесията. И двете съм ги взимал, това съм ги взимал от ремикса в Бургас, това съм ги взимал от Бадо. Това ми е абсолютно любимото худи. Това реклама ли? Не, реклама не е спонсорирана. Просто казвам, че това би е едно от любимите худите. Аз нямам и за другия при. Ако не махнеш с тази камера, аз ще махна. Как ще махна? Всички те нашите ще му бият. Не, аз че няма да го кача. Може би. Не, ще го бърна. И заглавието ще се казва... Това беше видеото за днеска, по-скоро за петъка. Ние го снимаме в средата, тъй че ако ви е харесало, ударете един лайк, меднете една камбанка, ако искате и балканка и един абонат, за да не пропускате бъдещи видеа. И също живи и здрави от мене до другия път. Аривидерчи!